Здравейте, потребители на Вивоксена, аз съм Гумедо. Аз всъщност в Вивоксена се пише, нали, ProRaid и днес искам да направя малка кандидатура за Aircraft. Това е любимият ми World, обаче аз, за съжаление, след това да се дам в Star World на 1.5.2. Така, по-късно ще бъде така. Това тук е фенът, нали? Съжалявам, че е малко мъничко, обаче аз да бъда играл само за една седмица и не съм много развит, нали? И те, като с 6 дена някъде играе, ето още тук съм да се намирам много ресурси, нали? Колко да заживея. Ето, тук имам доста яйца, защото тия кокошки доста яйца се печелят. Имам и легума, не знам защо се направих трето. Сега ще видим историята вече. Но втората аз не съм мисля какво да сложа, защото тук не знам що го направих в такива цветове, нали? Обаче просто тъй. И така. Тук имам доста айрон, доста голчинга и така. Имам там е фермата и тук има една ферма, не знам що направих тухните. Тук е за тръстика, обаче тръстиката не е чупе, защото... Абе, ще чупе после. Те, значи какво това? Това е минута. Това е минута, нали, след долу и скупаеш го. И така, това беше старата минута да се затвориш, защото нещо са провалили. Ето, така. Ако се решиш защо съм събрал Diamond меч, не знам защо. Аз като съм на Peaceful мод, не знам. Един път реших да се пусна на хард мод на това, нали, да погледам как е. И те направо почти ме бяха убили, обаче беше скрив в къщата. И така. Но още аз ще продължа, нали, още надолу. И така. Също искам да кажа, аз съм на 12 години, Майнкрафт ми е най-любимата игра. Също когато почна да играя, знаех само Creative мод, защото ми беше любим, нали. Обаче после реших да пробвам на Survival мод, обаче не се разбрах. И от клипът искам да кажа, че благодаря много на Знака, защото той ме научи да играя тази игра. Той ми показа как да играя всичко и така. Нали, благодаря му. Аз му купя Майнкрафт и така. Този скъсъл го направя, нали... Сега един приятел мога да се направя скин, защото аз не ме бивам много с краски, нали? Правих някакви скъсъл такива. Както да е. Също ето ника, Гумедо. Аз съм с Филен, 12 съм, от кой град съм, само да знаете. Не съм сигурен дали да си дам града, защото малко секрет, нали, лично. Но все пак ще го дам, аз съм от град Варна. И тъй. Също играя Майнкрафт от доста дълго време. Играя от... Вече почти съм направил 2 години. Още няколко дена, още 270 дена ще направя 2 години, как съм играл Майнкрафт. Имам една там стара, много тъпа къща, не съм направила от дърт, но не мисля кой да я показвам. А също и се чуете от такова, откъде съм намерил толкова много диаманти. Аз за начало намерих само 4 диаманта, нали? Обаче имаше една пирамида, ама не съм следен за да карам там, защото май ще се загубя. Имаше една пустиня и една пирамида, не знаеш, че има скрити стаички. Тя ще тук да се означавам. Аз да изправя философски кули, нали, такива, дето... Не да ходят. Да се знават, на къде да вървя. Ето виждате, тази кула... Да, вижда се. Ма трябваше по-висока, ма както и да е. Няма начин да се загубя. Това тук познавам с терена. Ще набрах на къде беше тази пустиня. Това съм го направил без абсолютно никакъв чист. Къщата си е по моя идея, никой не съм копирал, защото то да копираш няма смисъл, защото нали е по-интересно ти да се създаеш. Съжалявам, че не съм много активен в правенето на клипчета, просто нали нещо хайперкама те много забърва действия да когато играе да съм нещо битва и много да става.
Както и да е, аз махнах Excel, помните, нали? И така. Гуме едно, което съм да кръстя, не знам, просто ме скифи. Просто ме скифи, лепно. Так просто не тем така профила. Тъй. Значи вървя само там. Пустинята е там. Тук нищо не съм във, защото не би трябвало да обвам нищо. Така, това беше от кандидатура, нали? 17. Аз ще върна вкъща и готово. Аз мисля да се правя вмещена ферма за един такива, обаче да се не съм намерил никакви майншафтове. Аз дали си избра копсата да се гледат. О, мага кон! О, аз имах седов вкъща, пак да забравих. Чай да се означи с една много такова. Тук има кон. Казвате моята версия едно ще даде. Учи, 2 коня. Ого, 3 коня. Тук трябва да са коне. Те. Добре, ще написва режим, защото ще ме разцът. Там се гледа налично на коне. Те. Тук се гледа къщи, къде ми. Пишло хубава. И тук е заскок. Ниската хижа забравихме каква точно беше. Не помня, май беше там, не съм сигурен. Аз нали ще направя едно клипче, когато вече съм усъвършенства, автоматична нали, ферма за един и такива чикви. Както видите, не чувам, защо като съм написал режим, не огладнявам. Даже като спринтвам много бързо, не огладнявам. Също и сега ми е тук да обвали цялото езеро в Sugarcanes. А също смятам да направя водопад. Това са лесници, нали? Такива леснички. Тук съм направил една пътичка от грабел. Защо я направя сега? Кълто. Чай, че с 100 ти шарпак, но не разбирам кой. Също шарпака ми ред, види коси там, ред 3D крафт или коси беше. Equals to my. Също искам да кажа, че ще го гледа, ако ме приемете в Facebook карта, защото Facebook карта в смисъл е много як. Но аз сега тази кандидатурка се да я пратя на Ева сайт, нали? Това е главния. Така. Също не знам дали къщата е кейф, мен бива къщата, нали, като за стройка, и така едните имах лек проблем, нали, че имах малко пространство в цето, защото аз в принцип не играм много игри, не само Майнкрафт. Но Майнкрафт ми е главно много любима игра. Ето, пътечката от древа става много хубава. Ще покажем няколко редстоун системи, обаче му когато напредна с малко ресурс, защото сега нямам много редстоун. Изчакайте да покажем колко даже. Редстоун има само 42 редстоун, пак аз трябва да направя няколко неща. Така, надявам се да ме одобрите, защото играем в някой сервер, дето да привият, само да кажа, че не съм някакъв грифър, дето обича да грифе къщи такива. Просто аз много мразя грифенето всъщност, защото не е много приятно, нали, да са си грифали къщата. И така. Тази кошка да добия. Няма слуша. Вече съм 22 левел. Ако някой ме против и смята, че съм читнал нещо, аз мога да отдам лично клип, че тази къща се направя survival, аз съм се направил преса за клипчета, обаче няма качвам, защото няма да има смисъл и няма да има много гледания. И така. И тук вижте колко забота съм направил, за да може да се диша. Нали, ако беше истински живот, нали? Така. И това беше от мен. Надявам се да ме приемете, в сайт може да приема, че играя всеки ден, по 2-3 часа на ден, че по 4. Може и по 5, ако
зависи. Това беше моят клип. Благодаря ви. Виждаме.